Дами и господа, този поздрав е специално за Мурат от Зимница. Хайде, Мурат, бате, наказвай! Мурат Продакшън! Мафиоти, тарикати, патрони, джамбази, всяка мишка в краката на Мурат лази. Боксове, ножове, бухалки и пистолети. От мовето ще два юмрука не сте оцелели. Интриганти, филмари и зловари, дразнете мовето, ще има шамари. Копелета долни от болюдна страна, да не ви накаже рязко в нощта. Ляв десен и от Мурат ще си отнесе. Не се бави с Мурат, да не бъдеш обесен. Не се прави през бурят на интересен, да не пада зъби като листа на есен. Пазайте се от Мурат, влезели в фаза. Мачка всичко живо, нали ви каза? Не сте оцелели. Интриганти, филмари и зловари, дразнете мовето, ще има шамари. Копелета долни от Мурат страна, да не ви накаже рязко в нощта. Всеки знае и говори за Мурат с респект. Добър е, но и лош, такъв си е до днес. Не се закачайте с Мурат, да не стане беля, да не се наложи бърза помощ да вика. Говори малко, но показва много дела. Ако искаш да се пробваш срещу Мурат, ела. Интриганти, филмари и зловари, разнете мовето, ще има шамари. Копелета долни от Мурат страна, да не ви накаже